Уважаеми изложители, гости, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, за мен е удоволствие да приветствам всички вас, участниците, организаторите, разбира се и всички, които ще посетят тази конференция и тази изложба днес с тази юбилейна 10-та изложба, която ви организирате и разбира се с абсолютния фокус и специализирана българската строителна седмица и българската строителна изложба. Убеден съм, че и тази година, както и през останалите, изложбата ще бъде платформа не само за установяване на успешни контакти и не само за да се подпомогне активния диалог между всички страни в процеса на строителството, производители, потребители, инвеститори, архитекти, дистрибутори, строителни специалисти, но тя ще покаже и много нови неща, нови продукти, нови системи, така както винаги се е случвало на тази изложба. Присъствието на световно известни компании е гаранция за това. Ние имаме реномирани световни компании, но имаме, разбира се, и доказани български производители, фирми, доставчици, фирми, търговци, фирми-производители, които практически утвърждават реномето на българската строителна седмица като една удобна, една добра среда за обмен на опит и добри практики. Изложението е притегателен център за бизнес-контактите в България в сферата на строителството, както и между специалисти в бранша, така и между производители и потребители. Разбира се, знаете, че ние имаме едно изложение в една година, която от Камара на строителите в България оцениха така. Това е година, която е по-тежка от миналата, но се надяваме и да е година, която ще е по-тежка от следващата. Тоест, очевидно 2010 година е годината, в която ние трябва да минем през най-тежкия период в нашия строителен бизнес. От тази гледна точка, тези предизвикателства пред строителната индустрия, които всички ние виждаме, са факт и те са истинско предизвикателство за всички нас. Не само за хората, които участват, но и хората, които управляват строителството и строителния процес в България. От тази гледна точка, в една година на незапомнени икономически трудности, с които никога до сега не сме се сблъсквали, специално в строителния бранш, ние като министерство искаме да играем своята роля и не бягаме от нашата ясна отговорност. Именно в тези тежки и трудни времена Министерството на регионалното развитие и благоустройство да бъде този партньор, който да помогне на бизнеса, да бъде тази платформа, която да върви и да помага на строителния бранш да върви напред. Пожелавам успех на всички участници. Тази българска строителна седмица ще бъде съпътствана от много събития. Бъдете активни, ние се ангажираме да помогнем с всичко, което можем да направим.